На 2 февруари 2010 година Американското министерство на финансите оценява националния дълг в размер на 1,2278 по 10 на 13 степен. Бюрото по преброяване на САЩ заявява, че населението на САЩ е около 3,86 хиляди по 10 на 8 степен. Използвайки тези стойности, изчисли частта от дълга на глава от населението. Използвай стандартен запис и представи получения резултат и чрез стандартен запис и като десетична дроб. Закръгли до четвъртия знак след десетичната запетая, когато изчисляваш. Да помислим. За да разберем колко от дълга се пада на всеки един човек, ние трябва да разделим общият дълг на броя хора. Така че ще запиша последният начин. Ще имаме 1,2278 по 10 на 13 степен, разделено на колко? Разделено на 3,086 по 10 на 8 степен. И сега можем да разгледаме като две отделни деления. Ще разделим ето тези двете. Записваме ето така. Това е равно на 1,2278 върху 3,086, умножено по колко? По 10 на 13 върху 10 на 8. Нека разделим това ето тук. 10 на 13 степен делено на 10 на 8 степен. Това може да бъде представено като 10 на 13 степен умножено по 10 на минус 8 степен. И сега можем да извършим умножението, като препишем основата и съберем степенните показатели. 13 плюс минус 8 ни дава колко? Дава ни 5. Друг начин е просто ето тук да извадим степенните показатели, за да извършим делението. 13 минус 8 ни дава 5. Значи имаме тези числа умножени по 10 на 5 степен. За да направим това пресмятане тук, ще използвам калкулатор. Записваме 1,2278 делено на 3,086. Това е равно на едно много дълго число, но си спомняме, че в условието ни казаха да закръглим до четвъртото число след десетичната запетая. 1, 2, 3, 4. Поглеждаме петото число, виждаме, че то е по-високо от 4, така че ще закръглим към по-голямото. И ще имаме 0,3979. Записвам ето тук. Това е равно на 0,3979. Умножаваме по 10 на 5 степен. Това не е стандартният запис на числото, тъй като нашето число в зелено трябва да бъде по-голямо от 1 и по-малко от 10, а то, както виждаме, е по-малко от 1. Така че него може да представим последният начин. Ако го умножим под 10, ще получим число, което е между 1 и 10. Значи, ако имаме 10 по 0,3979, това ще ни даде числото, което търсим, но ние не може просто да умножим по 10, трябва и да разделим на 10. Затова ще запиша така. По 10 на 5 степен делено на 10. И това ще бъде равно на следното. Ще бъде равно на 3,979 умножено по 10 на 5 разделено на 10 ще ни даде 10 на 4 степен. И това е дългът, записан чрез стандартен запис на глава от населението. Сега, нека да го запишем и като десетична дроб. Как се стане това? Ще умножим по 10 на 4 степен. Това значи, че ще изместим десетичната запетая с 4 знака надясно. Колко ще получим? Ще имаме ето така. Един знак, два знака, три знака и една нула. Ще добавим накрая, за да станат 4 знака. Значи това ще бъде равно на 3, 9, 7, 9, 0. 39
790 долара е частта от националния дълг на глава от населението.